разлика в оценката за екзекюшън. Да, близо точка. Сега Стиляна Николова, успех на нашето прекрасно момиче и нейната силна хореография с лента. Създаде и проблеми в квалификациите и в многобоя тази лента, но вярвам, че днес ще я покаже по най-добрия начин. On me, I'll show you that French joie de vivre. Rieuse qui tout l'amour. And not even Freud knows the cure. There's love in the air. Forget all your woes. Браво на Стиляна. Безупречна беше днес с лентата. Показа я в пълния и блясък. Нещо, което не успяхме вчера да видим. Днес Стиляна беше, може би, най-прецизна и точна именно с лентата. Браво на Стили, страхотен завършек на Европейското първенство. Направи го по най-добрия възможен начин. С това прекрасно динамично съчетание, което създава толкова много настроение, толкова много и отива. Тя е много бърза, динамична, усмихната. И технична, да. Страхотно изиграване. Браво на Стили, виждам един перфектно изпълнен рис с лавен извън зрително поле на лентата в ротация. Браво. Хубави пируети, добри трудности с тяло, добра работа с уред, класно изпълнение. И в предвид липсата на София Рафаели в този финал, така една от най-голямите конкурентки, можем да кажем, че Стиляна Николова даде страхотна и много-много сериозна заявка за златното отличие в този финал. Ще видим, разбира се, какво ще ни покаже и Юноприенко, както и Варфоломеев, Ева Брезалиева също. Но Стиляна се представи по много-много силен и категоричен начин с лента и очакваме висока оценка. Виждаме при нея, че във всеки един елемент присъстват движения в ръцете, в краката, подчертаващи музиката. Всичко, което да отговаря характера на музиката, точно така. Видяхме добре изпълнен пирует на странична везна. Личен треньор на Стиляна Николова е Валентина Иванова. Двете работят от дълги години заедно, още от присъединяването на Стили в националния отбор на България за девойки. След като тя дойде в София от Египет, за да тренира тук централизирано. До тогава се бе подготвила при нейната майка и сестра в Кайро. Двете са първите и треньори. И оценка от 31,550 за Стиляна Николова. Виждаме ги двете щастливи с Валентина Иванова. 8,1 за изпълнение, 8,45 артистик. Много добри оценки. И 15 за трудност. Браво. Страхотна оценка за Стиляна.